Добро утро, скъпи приятели! Днес съм решила да ви изтегля ангелски карти. Тази сутрин просто настроението ми е такова и така нямам търпение да видя каква е първата карта за вас днес. О, колко е хубаво! Пари! Виждате ли, скъпи приятели, на изобилие, на пари ще ви върви. Днес и цялата седмица, до края на месеца. За да увеличиш парите си, дай всичките си финансови проблеми на нас. Ние ще ти помогнем да приемеш изобилието в живота си. То ще дойде толкова бързо, колкото ти му позволиш. Нека го създадем заедно. Виждате ли колко е хубаво, скъпи приятели? Сега очаквайте всякакви средства, възможности и така нататък. Следващата карта също е много хубава. Гледай през любовта. Гледай към всеки човек и към себе си отвъд дребните незгоди. Когато виждаш само любовта, всичко се подрежда като с магия. И третата карта, скъпи приятели, за вас. Да. Всичко, между другото, е свързано. Дори трите карти, ако се замислите, имат някакъв смисъл помежду си. Пусни миналото да си отиде. Носиш товар от миналото, който само ти изморява. Изхвърли го. Запази урока и любовта и изхвърли останалото. Но ти трябва, а не го искаш. Не ти трябва, а не го искаш. И не го искаш. Освободи се от този товар сега. Скъпи приятели, много е важно наистина да се освободим от миналото, да погледнем напред и да започнем с нови мисли, нова енергия, нови чувства и съответно новите действия. Желая ви един много хубав, прекрасен и стремителен ден днес.